Ливият ирландец Дания Уайфен ще може да направи нещо велико и да сложи една красива точка, да извая една красива поанта на този прекрасен динамичен турнир, който гледахме в последните 6 дни. В финала на 800 свободен стил за мъже, където Уайфен с най-доброто време ще опита да счупи най-стария световен рекорд в плуването в малък басейн на австралиеца Грант Хакет. Да видим дали това е възможно изобщо. Маркос от Гърция с 7.36.39 е в 8-ми коридор, а Лука де Тулио е единствения италянец в финала на 800 свободен стил с 7.35.64. Това е ново лично постижение и за него, за представителя на Гърция Маркос, също времето му е ново лично. С плуване в рамките на 7.34 и Давид Обри от Франция, той влиза в 7-ми коридор, успя да вземе сребърния медал на 1500, където отново победата бе за Дания Уайфен. Брата на Уайфен, Нейтан Уайфен, другият ирландец в финала с 7.34.78 и ново лично постижение за него. Уайфен е в втори коридор. Двамата братя-близнаци Уайфен плуваха заедно и на 1500, но Нейтан остана 8-ми, а златото отиде за брат му Даниел. Виктор Йохансон, който държи шведския рекорд с 7.34.62 в 6-ти коридор. Представителя на скандинавската страна също е част от топ 8 на Европа в този турнир. Феликс Аубьок в 3-ти коридор с 7.34.00 има лично в рамките на 7.33, така че е на около секунда от него. И най-бързите в финалното плуване, преди финалното плуване на 800 крол за мъже. Михайло Романчук, който взе бронза на 1500, сега на двойно по-къста дистанция, ще опита отново да вземе медал. Да видим дали има сили да застраши първото място на Уайфен, който изглежда като фаворит. 7.33.41 при влизането на Романчук в финала в 5-ти коридор. Само на 300 е бил по-бавен от Дания Уайфен той в вчерашното сутрешно плуване. И Дания Уайфен от Ирландия в четвърти коридор с 7.33.38, но той притежава лично постижение от 7 минути 25 секунди и 96 преди година. Бутна европейския рекорд на Грегорио Пелтриньери и сега е на около 2 секунди и половина от световния рекорд на Грант Хакет. Разбира се, че вчерашното му сутрешно плуване бе доста по-слабо в рамките на 7.33, но той може да плува 7.25. Да видим дали ще може да изплува в рамките на 7.23 и да застраши най-стария световен рекорд в плуването на малък басейн на великия австралиец Хакет. Възможно ли е, господин Бобев? Това ще бъде един чудесен завършик на това първенство. Мисля, че напълно възможностите му. Показах го и на 400 свободен стил, че е в лична форма и на 1500. Така че мисля, че е възможно да и ще бъде чудесно за завършика на това състезание за един световен рекорд. Човекът, който се цели не само към златния медал, но и към един велик световен рекорд, Уайфен в четвърти коридор. Предпоследният финал за вечерта. Штафетно плуване ще сложи точка на турнира, но преди това финалът на 800 свободен стил за мъже. Двамата братя-близнаци Уайфен във втори, трети и четвърти коридори, като на първите 25 метра Даниел обърна като лидер. Поема контрола върху състезанието още от началото, но според мен той ще опита да влезе в своя орбита, до която няма да се докосне друг и ще опита да направи едно страхотно състезание, с което да постигне този резултат, с който да бутне и световния рекорд на Грант Хакет. Да видим дали е възможно. Втори обръща след първите 75 метра Аубьок. Трети Нейтан Уайфен в дебюта си на голямо първенство при мъжете. Той завърши 8-ми на 1500. Сега отново плува финал. Двамата се подготвят заедно в един от популярните английски плувни центрове в северо-западна Англия. Двамата тренират заедно и за тях няма как да не е радостно, че отново плуват след финала на 1500 в нов финал на континенталната сцена. Почти един до друг, разделя ги само австриецът Таубьок. В рамките на 13.8-13.9 се движат дължините на Уайфен към момента. Под европейския си рекорд от 7.25
плува той. Световния рекорд, припомням, на Гранд Хакет 7:23:42 от 20 юли 2008 година. Това е преди 15 години. След 200 метра Лайфенводи. Романчук също ще се бори за медал. Втори е Обьок, трети Романчук. Нека припомним, че Петър Мицин завърши с национален рекорд вчера плуването си в сериите на дисциплината. Не успя да влезе в топ 8, но все пак с 7:47:77 завърши 15-ти и успя да счупи рекорда на Йордан Янчев. Вече се появи и линията на световния рекорд. Това няма как да не ни радва. На сплитовете ни дават, че Лайфен е с 59 секунди, 59 стотни, моля да ме извините, под европейския рекорд, но той вече докосва и световния. Виждате колко е малка разликата между двата рекорда. Европейския рекорд е притежание на ирландеца, но световният все още притежание на великия Гранд Хакет. 300 метра от началото на състезанието Лайфен се движи в график в рамките на 14:00 и 14:01 са неговите последни две дължини. Преди това имаше няколко дължини с 13:09, сега 14:00 отново на последните 25 метра. 335 метра от началото на състезанието Лайфен опитва да направи нещо велико. В Фуклока видяхме как последният индивидуален рекорд на Майкъл Фелпс, на най-великия пловец в историята, най-великия олимпиец в историята, бе бутнат от Леон Маршан на 400 съчетано за мъже. Да видим сега дали в края на календарната 2023-та един от най-митичните световни рекорди в по-дългия крол няма да падне. Най-стария световен рекорд в малък басейн на 800 свободен стил. Лайфен води с много и златния му медал е на 99% гарантиран, но той се бори с рекордите в момента. С над половин секунда е под европейския си рекорд от декември 22-а. Тогава счупи постижението на Грегорио Палтриньери. Палтриньери държеше европейския рекорд известно време. Той го направи на европейското в Казан точно в тази дисциплина. Той е реално и актуалният европейски шампион преди финала на това състезание. С 7:27:94 стана европейски шампион в малък басейн в Казан Палтриньери. Но в момента той не участва на това състезание. Доста под световния рекорд плува на Гранд Хакет след преполовяването на състезанието. Почти 500 метра след неговото начало Лайфен посяга към нещо историческо. Неговият треньор от щаба на Ирландия естествено го мотивира. Не знам какво вижда точно Лайфен в момента, но все пак треньора трябва да даде своите указания. С 13:07 и 13:08 последни дължини. Удивително, невероятно плуване. По-малко от 300 метра преди финала. Лайфен е в своя орбита. Златният му медал е гарантиран. Това няма съмнение. Тук се бори със световния рекорд на Гранд Хакет. Невероятно, невероятно. Втори Романчук, трети Убри. И двамата бяха на подиума на 1500, но са разменени места. Романчук завърши трети, французинът Обри втори. Това обаче не е най-важното нещо в момента. Най-важното е, че Даниел Лайфен от Ирландия на 22 години в момента е в формата на живота си и опитва да счупи най-стария световен рекорд на малък басейн. Много е близо до това, много е близо. 200 метра почти до финала на дистанцията. Той е с едно тяло пред рекорда на Гранд Хакет от 2008. За Бога, аз съм бил на 13 години и сега съм на 28, когато този рекорд е бил поставян. Лайфен плува изумително с дължини от 13:09 и 13:08 на последните две 25-ти. Още малко остана, той е под линията, пред линията на световния рекорд и под времето на Хакет. Невероятно плуване, изумително, от първите 25 метра до сега, още 150 за него. Много пред световния рекорд е, много пред световния рекорд, с 13:07 и 13:09 на последните две дължини. Романчук втори,
Трети обърна Обри. Йохансон е четвърти и трудно ще се пребори за медал. Вероятно Романчук и Обри ще се борят за сребърния медал. С почти две тела пред линията на световния рекорд е Даниел Уайфенд, който има да изплува още едни 4 дължини и едни 100 метра пред себе си. С над 3 секунди и половина е под европейския си рекорд и с около секунда и половина е под световния рекорд. Дори над 2 секунди вече под световния рекорд. Още две дължини от по 25 метра за Даниел Уайфенд. Много е близо и вероятно ще го направи. Най-старият световен рекорд в плуването явно ще остане в историческите книги, защото ще има нов рекордьор. Даниел Уайфенд ще бъде неговото име. Метри до финала. Световният рекорд ще падне в тази дисциплина в предпоследния финал. Невероятно, изумително, чудовищно време от 7:20:46 с почти 3 секунди бута най-стария световен рекорд на Малък басейн. И Гранд Хакет и постижението му от 2008 вече са в историята. Световен рекорд на 800 свободен стил. 7:20 е феноменално плуване. Видяхте разликата с история. Наистина ирландският пловец показа уникална класа през цялото време на европейското първенство и доказа, че е наистина доминираш в тези дисциплини. Има плувания, след които думите са излишни. Това, което той направи, да подобри световния рекорд, не с десетия, с повече от 3 секунди, е показателно за неговото уникално високо ниво. Господин Бобев, последни 4 дължини от 13-4, 13-5, 12-7 последните 25 метра. Вижте какво, той е тренирал за тези дистанции, има изграден график, много добре може да контролира темпото си и винаги тези пути остават за последните 25 или 50 метра на спринт. Но го виждаме през цялото време, той не се отклони от графика си. Плуваше равномерно, което е най-добре за тия дълги плуване. След като преди 12 месеца счупи европейския рекорд на Грегорио Палтриньери, ето че сега Даниел Уайфенд 12 месеца по-късно продължава да развива само напред и нагоре своята форма и изчупи световния рекорд на Гранд Хакет. Нещо изумително. Единственият световен рекорд до момента, който пада на този шампионат, въпреки че имаше много европейски рекорди, много рекорди на европейските шампионати, десетки, бих казал, дори стотици лични постижения на състезателите, но този световен рекорд на Даниел Уайфенд наистина е черешката на тортата на този турнир. Ами, близо 10 секунди остана втория след. Ти си новия световен рекордьор. Впечатляващо плуване. Невероятно, наистина благодаря ви за тези поздравления. Знаете, че Гранд Хакет го държеш. Това е един велик пловец. Няма как да не съм горд от постижението си да се наредя до него. Много съм щастлив, че мога да вляза в тази категория, да успея да щупя постижение на такъв пловец. А преди година бе близо, щупи европейския рекорд, но работи много в последните 12 месеца и наистина го направи сега. Да, наистина това бе моята цел. Преди тези 12 месеца бях далеч от тези постижения, но в последните месеци работих много и това бе целта пред мен, ето че я постигнах. На 1500 национален рекордьор на Ирландия, тук световен рекордьор в тази дисциплина, с водещо време си в света и на 400. Как тренираш, как се подготвяш? И чувстваш ли се звезда всъщност? Ами не мога да кажа, че се чувствам звезда, правя това, което обичам, правя това, което мога в басейна, тренирам здраво и се готвя за това, което идва следващата година.
Твоя брат беше до теб в този финал, Нейтън, който пък завърши отново 8-ми. Това наистина е страхотно, двамата да плуваме заедно. Ние тренираме заедно в Англия и това, че той отново без мен на финала, е прекрасно и за него. Можеш да кажеш някои думи за твоите сънародници в Ирландия? Мога само да им благодаря за подкрепата, която ми оказват за непрекъснато. Успех през 2024-та, дами и господа, това е новият световен рекордьор на 800 свободен стил за мъже в малък басейн, Даниел Уайфен. Ще бъде супер интересно, господин Бобев, в Париж, където ще се появят и Хафнауи, и Боби Финке, но ако изключим тези две имена, макар че те са едни от най-добрите в света, средния и по-дългия крол така е доминиран от европейци, с Романчук, с Велброк, с Уайфен сега. Не сте ли съгласен? Да, наистина.